гледнем там бабичката и дядката е да. И е там, е там може да се качим да видиш от там гледката от руските паметници. Ама е, че има малко време. Ей, какво правиш ти тука? Видя ли лисана? Таман една лисица избяга се. То днес каква дата е? Нашия дядо. Ела, видиш тук къде. Ще е интересно после горе от паметника, там на високо. Ето е бабичката. Ванка на Кирила Маринова. Двамата тялата, па душите са си в нас и ни помагат. На 15-4. Добре, айде да върнем там, че пак може да с другите. То утре датата, не днеска. Да, да, не от училище, ще следим надолу, ще им за вода да ти покажа колко. Ай. О, те ме изложиха направо. Ама, не от минахме през целите гробища, то беше такова светло. Пак той време беше ваканция. И оттам от края, е тук, в то тунел, виж е тук. Да. Насам. И всички, всеки да мини сам. И беше голяма такова. Насиране. Той е долу в училището. Люля ти има тук. Бе да ти кеф да те зароват тук. Окопачо отдолу. Его дрян. Ти знаеш, че това дряна като шупиш и то остават ини жилки и си миш зъбите с него. Не, това не е дрян. Дрян е? Кучешки дрян. Да, кучешки, да. Четкаш си зъбите с него, за четка става. То тук има много баби на душите. Тя трябва да излизаме.
Ми да. Ето е. Искаш да наберем малко. Ау, идеално. Ехе. Ехе, гледай тук колко е. Охо. Ау, цяла поляна. То тук е баира. Да ти е кеф да умреш, да станеш на баби на душите. Ау, гледай колко става. Имаш ли плик? Ми, трябва да има нещо. Е, като не е от джоба. Това е от джоба става. От джоба за баба. Ау, как мирише. Леле. Покажи на камерата да вижда как изглежда. Какви имена други има? Баби на душица, как ви казвам? Мащерка. Що па такова мащерка, не знам. Не знам. Мащерка. Кът мащех. Бе, аз колко път да изидем? Май да врин да посрещаме тя... залеза, че има още малко, а? Тя е много добра за чай, докато е прясна. И ми е още малко да взема. Абе, то ми се струва, че само ако я накиснеш, пак си пусне. Ама, чакай, хубаво е да я правим, докато е свежа, сега по нея е времето. Добре, аз си слагам от джоба, па после ще се пера и без това. Абе, то не знам кой ще се вижда от руския паметник, ама. Тук ли е гъбарника? Не знам. За гъби. Не знам. Дали,